Ако умът ти неспирно препуска, ако усещаш стрес, напрежение или тревожност, ако търсиш малко повече спокойствие в ежедневието си, направи тази практика с мен. Отнема по-малко от минута. Седни удобно или просто спри за момент. Сложи едната ръка на гърдите, другата на корема и започни да дишаш в ритъм. 1, 2, 3 вдишване, 1, 2, 3 задържане, 1, 2, 3, 4, 5, 6 издишване. И отново. 1, 2, 3 вдишвам, 1, 2, 3 задържам, 1, 2, 3, 4, 5, 6 издишвам. И направи няколко такива вдишвания и издишвания. И след това фокусирай вниманието си в едно нещо, което виждаш, едно нещо, което чуваш и едно усещане в тялото, което е приятно за теб. И честито, ти току-що се върна в тялото си, а когато си в тялото, тревожността, напрежението, стреса губят своята сила. Ако това видео ти е харесало, ако тази практика е била полезна за теб, остави ми коментар под поста. Или пък ме последвай за още такива практики. Аз съм Екатерина Ангелова и на всички желая прекрасен ден!